Уважаеми дами и господа, добър вечер! Добър вечер и добре дошли на поредната уникална фолклорна среща. Среща посветена на българския фолклор и българските изпълнители на републиката. В рамките на малко повече от година за шести път сме заедно. Любители, почитатели и фенове, обединени от една идея. И това е голямата любов на всеки един от вас към българския фолклор и българската народна музика. Затова, скъпи приятели, нека първите аплодисменти да бъдат за всички вас, за всички, които заедно сме тук тази вечер, за да направим вечерта наистина уникална и неповторима. Аплодисменти! За шести пореден път град Калофер и Механа българи гостоприемно отварят своите врати за своите гости, дошли отблизо и далеч, за да можем всички да станем съпричастни на поредния голям форум на фолклорните изпълнители. И пак, по утвърдена традиция, нека да приветстваме с аплодисменти нашия домакин, човекът, който отвори врати на този прекрасен, на този истински и на този най-български град. За мене аплодисменти за господин Румен Стоянов! Благодаря ви за аплодисментите, мили приятели, за топлите думи. Няма как тези врати да бъдат затворени, особено за такива хора, които обичат истинската музика, верни радетели на българските традиции. Така че аз мога само да кажа първо добре дошли на всички, особено на участниците. Особено на участниците, без тях няма как да го направя. Благодаря ви от тези, мили приятели. И знаете, че аз където погледна тук, седни и същи хора ще събираме тези мероприятия. Няма значение на какви инструменти ще свирим. Тук виждам постоянен човек от Сливен, тук от Карнобат, така няма да ги изреждам. Абсолютно от всякъде всички се събираме по един и същи начин. Още веднъж, добре дошли. Живи и здрави всички, искам хубаво да си прикараме, както до сега сме били. И за напред винаги да се събираме. Благодаря ви. Най-истинските аплодисменти бяха това, аплодисменти от сърце, защото вие сте един от кметовете, които носят жив огън на българщината и на българския фолклор. А сега, приятели, позволете ми да поканя и тук при нас главният виновник за това събитие, тази вечер това стане факт. За него фолклорът е всичко. За него да работиш с най-добрите е не просто привилегия, а поредното доказателство, че талантът няма граници. Музикантът, който ревниво пази фолклорните традиции, човекът събран ни за шести пореден път, но сигурен съм, че това няма да е последния път, който ще бъдем заедно. Големият организатор и прекрасен музикант. Маестро Васил Делев. Аплодисменти. Добър вечер и всички гости. Тук виждам все големи музиканти. Благодарен си на най-големия музикант за мен в България, Георги Андреев, че на уважи тази вечер. Да изглежда здрав. Аз съм най-щастливия човек тази вечер, наистина, защото са най-добрите гадвари наистина. Особено и тия, къде гледам четирмата. Сега, имате специални поздрави от Димитър Лавчев и го поздравява. Обаче, аз реших да му звърнем и иска да го поздрави това нещо. Нали може? Айде, ще опитаме. Това е един голям музикант, да е жив и здрав. Добър вечер, бак Мите! Добър вечер! В момента да слушаме наживо всички гадулари. За да им кажа,
че това, което го правите, твърде заслужава уважение и пожелание и за напред така все да се събирате, да си подсвирвате, не да се надсвирвате, да си подсвирвате, да си подсвирвате и да не слушате. Когато свирите, да не слушате главата си, а да се слушате душичките. И искам да ви пожелая да бъдат много здрави, да се уважават, да бъдат искрени първо към себе си и после към колегите си. Другото всичко ще се дойде до мястото. И нещо друго искам да допълня. Извинявам се за несвързаното ви говорене, но наистина се вълнувам. За мен факт е, че аз мога да се изкажа отношението и уважението към моите колеги. И те имаха нужното търпение да ми слушат глупостите. Това е една от най-големите ми награди и щастливи мигове в моя живот. Това е най-голямата награда, която се получава. Всеки там, където работи, там, където дрезвае, там, където се усъвършенства в порива си към и така към върхове и развитие в многото изкуство, да не забравя, че има и предци, които трябва да се уважават. И аз бих ги помолил или подсвитнал по-пършно, за Сипека Маракита, за Наско, за Мишо Маринов, за Цветан Маринов, за Младен, за Гошко, който беше един прекрасен градвар и тъмне млад, че отиде. И аз се надявам, че сега всички така казват, колкото и тревално да звучи, но и аз ще го кажа, че те виждат, че ние сега сме задружни, че обичаме музиката, обичаме и тяхната музика, която е причина, защото сега да има толкова добри майстори, толкова добри музиканти на това. Бъдете живи и здрави, бъдете благословени. Благодаря. Господин Ковачев, да живи здрав. Това е един от най-големите първите учители на всички нас. Аплодисменти за Митко Лачев отново. Недулката е типично български музикален инструмент, който се среща във всички фолклорни области. И ако през първата половина на 20-ти век гадоларите са били по-скоро любители свирачи и по-рядко професионалисти, след 50-те години се появят изтъкнати музиканти, които с виртуозното си свирене и иновации стават звезди на инструменталната народна музика. Началото това са определените като колоси на гадоларското изкуство. Васил Господинов Стойчев, учителят на Минчо Недялков, Минчо Недялков, Янко Петров, Атанас Вълчев, Мишо Маринов, Нено Иванов, Христо Генов, Марин Иванов, господин Василев. Техни наследници са и гадоларите от следващото поколение: Димитър Лавчев, Цветан Цветков, Ангел Добрев, Георги Петров, Николай Колев, Росен Генков, Камил Молов, Димитър Гайдаров, Васил Денев, Ангел Гаджев, Георги Делчев, Георги Андреев, Николай Паскалев, Пео Пеев, Момир Мишковски. Точно те проправят и пътя на цяла плеяда от младото поколение талантливи импровизатори. Кристина Белева, Добромир Белев, Дарика Цекова, Борислав Гълъбов и още и още много прекрасни наши изпълнители. С огромно уважение и с респект изговаряме имената на колосите на гадулката. Минчо Недялков, Янко Петров, Михаил Маринов, Бай Георги Петров и всички, Атанас Вълчев и всички изпълнители на гадулка, които, за съжаление, вече не са сред нас. Затова, уважаеми дами и господа, ще ви помоля с кратко ставане на крака да им отдадем нашата почет и нашата признателност за това.
което всичко те са направили за нашия фолклор. Всичко или почти всичко в озвучаването, инженер Бойко Георгиев.